Браво, прекрасни сте. От 9 години чакам да влезете в политиката. Да има за кой да гласувам най-накрая. Много благодаря. Здравейте, Не момчета. знам дали ние се срещнахме за кратко на изложбата на Васил Горанов през декември. Да, беше страхотно. В За София. тон, да? Да, за всичките манастири на Много добре. С удоволствие ще гласуваме за вас и с голяма. Само на вас. Благодаря ви. Важно е да се гласува. Благодаря Успех много. желая. Успех. Всичко. Ще ви Наистина очакваме. надежда ни само във вас. Наистина няма как няма. И моето е във вас. Успех ви пожелавам. Благодаря ви. Надеждата сте в България. Здравейте, рам се да видя. Благодаря. И ние много се радваме да ви Не, видим. не, на колко месеца сте? На 3. Нейното бъдеще. Да. Може ли снимка? Може, да. Наборите трябва да се поддържат. Да, разбира се. Желаем ви успех. Видя. Господин Радев, отново сме с вас и България. За вас много ви молим. И аз съм с вас. Да. В никакъв случай. Успех ви пожелавам, ние ще Успех и гласуваме. късмет. Всичко добро. Благодарим. Господин Радев, може ли да се смея? Може. Гласувал съм за вас и пак ще го направя.